Работата ми като диригент започна с един концерт, който за мен беше пробен. Тъй като много от близките ми смятаха за прекалено голяма авантюра да стана диригент на Биг Бенда. Но аз на този концерт усетих, че момчетата полетяха заедно с мен, което е гаранция за една бъдеща добра работа. Работата с музикантите е безкрайно интересна, за мое голямо удоволствие и удовлетворение. В оркестъра участват водещи музиканти български и всъщност това ни помага да постигаме такива резултати, които да радват всички, нашата публика, нас самите. Всеки един ден с тези музиканти е празник за мен. Надявам се и за тях. Когато работим с солисти, които целият свят познава, разбира се, е много голямо предизвикателство за нас, много голяма отговорност. Такива бяха концертите с Кърт Елинг, с Джо Ловано, с Том Харел. Аз съм изключително радостен, че само за 6 години, откакто съм диригент на оркестъра, ние успяваме да привлечем тези музиканти. И не само това, а успяваме да бъдем гости на всички фестивали в България. На някои от тях многократно, например, Аполония откриваме 3 пъти. Само за 6 години, което е наистина голяма чест, но и отговорност, разбира се. Основната цел моя и съответно на оркестъра е ние да съумяваме да представяме музика, която е интересна за хората. И тази музика трябва предимствено да бъде музиката на днешния ден, музиката на 21 век. Разбира се, ние се връщаме периодично към големите класици, създали изключителни произведения, но за мен най-важното нещо е оркестъра да бъде сега.